Лидия Шулева. Ще ме извините, ще извините госпожа Шулева, тя малко ще закъсне, защото е объркала прес центровете и отишла в София прес, но ще дойде. И затова малко така, извиняваме се за недоразумението. Да стартираме. Днес сме се събрали да ви представим една съвместна инициатива на група бизнес организации. Така основен инициатор на инициативата е Българо-германската търговско-индустриална камара и Снявска германо-българската, които поканиха всички нас. Тук в залата са председателите на Асоциацията на индустриалния капитал Васил Велев, на Българска стопанска камара Радосвет Радев. Тук е и господин Ганев от социологическа агенция Тренд, който ще ви представи едно проучване, осъществено в рамките на инициативата по поръчка на нашите организации. Накратко, какво ни събра? Събрани от една страна тревогата, че в България прекалено така засилен е обема на негативните новини, особено в контекста на споменаването на фирмени наименования. Най-често, знаете, медиите, електронните медии, визирам основно, така възприемат цитирането на фирмено наименование като реклама, а не винаги е така. Липсата на пълноценна информация чрез споменаване на марки всъщност лишава от една страна потребителите от адекватна информация, а от друга страна, което за нас всъщност е важно основно, не стига до обществото адекватна информация за това на какво технологично ниво са българските компании, какви вече прекрасни работни места, условия за работа и кариерно развитие предлагат. И липсата на такава информация, знаете, кара младите хора основно да търсят реализацията си извън страната. Точно за това така кръстихме инициативата си да успеем в България. Надеждата ни е, че чрез действията, които те първо ще чуете какви са те, действията, които ще предприемем, надеждата ни е, че по този начин ще привлечем интереса на младите хора към българските предприемачи, към българските компании и ще успеем в голяма степен да ги задържим тук. Няма повече аз да ви отнемам времето. Добре, господин Радев ще продължи. Аз искам само да добавя няколко прости неща, защо Българска стопанска камера подкрепи идеята, инициативата. Както може би знаете, аз съм главен акционер в едно медийно предприятие и този свръхкомпетентен съвет за електронни медии, който ви, така, особено ни заради последните седмици с изумително гениални решения, действително той не спира да тероризира електронните медии, които са в обхвата на неговия надзор. Казвам го това нещо като ясна теза, че не медиите са 100% виновни. Значи, вероятно има и някаква автоцензура, вие сте виждали много ваши колеги, как в един момент казват, сега не казвайте, моля ви, името на тая компания, защото, нали, знаете. Но аз самия съм получавал в това търговско дружество, медийното ни си предприятие, съм получавал актове за неправомерно според СЕМ споменаване на името на компания. Това, което ясно трябва да се различи, е, че ние не говорим за търговската или скритата позиционна реклама на предприятието. Ние искаме ясно да стане разбрано, че го споменаваме тези организации единствено и само тогава, когато те са направили нещо добро за обществото. Всички тези по-големи компании имат
собствени регламенти за корпоративната социална отговорност. И често пъти те спасяват болници или човешки животи, или правят нещо съвсем прагматично, простичко за екологията и за по-доброто качество на живот. И представете си, те абсолютно садистично са наказани от регламентите в България. Нещо, което, да кажем, бидейки инвеститори в съседни нам страни, се поощрява от обществото. Изследването, което ще видите след малко, показва вече, за съжаление, вредоносните резултати от това, че не сме имали малко по-интелигентната визия за това, че предприемачите, освен всичко друго, са и част от обществото и той им е точно толкова скъпо, колкото на всички останали. Така че това беше пък патоса за Българска стопанска камара да го подкрепи. Разбира се, в добавка, ние заедно с колегите от другите работодателски организации ще направим необходимото с нашия ресурс да поискаме и евентуално, ако се налага, законова промяна, защото наистина текстът е двусмислен и точно тази двусмисленост позволява на надзорните органи на медиите да го интерпретират според интелигентността на работещите в тях. Благодаря. Господин Велев. Съвсем с няколко думи. Наистина, наскоро президента на Германската федерална република посети България и двамата заедно с българския президент посетиха една компания. Всички медии информираха за посещението на компанията, но никой не разбра коя компания се посети. А това беше Липхир и най-голямата, най-сериозна инвестиция на тази световна компания извън Германия. Това е гордост, че България има такава инвестиция. Всъщност български предприятия са всички български юридически лица, независимо от собствеността. Затова именно участват и в нашата инициатива много смесени камери. Българо-френска, българо-австрийска, българо-швейцарска, българо-румънска, освен българо-германската, която всъщност е първият инициатор. И аз не бих отнемал от възможността на госпожа Шурева да представи и другите стъпки в тази инициатива, но ние сме решени да извървим до край пътя, да разберем кое пречи на медиите да съобщават добри новини, поименно и ако това е проблеми в законодателството, да предложим съответно съответните промени. Тъй като вие ще видите от изследването и от други данни, които ще се поставим, че всъщност по този начин хората биват не просто неинформирани, а дезинформирани, което пък ограничава крайна сметка ръста на икономиката и на жизнения стандарт поради съществуващия неоправдан нихилизъм и оттам бягство от индустрията, бягство от страната на способни хора. Може би да не губим повече време. Направо да минем към изследването и живот и здраве. Ще чуем и госпожа Шолева след това. Заповядайте, господин Ганев. Благодаря ви, здравейте на всички. Преди всичко искам да благодаря от името на целия екип на изследователски център Тренд за това, че станахме част от тази инициатива, която ми струва на мен и на моите колеги адски разумна. Няма да губя повече времето, само като подробно ще кажа, че в края на самата пресконференция данните, които виждате в момента зад мен, ще бъдат качени на нашия сайт, така че всеки един от вас може да ги види. Изследването беше направено през юли месец. Това е паспорта на изследването, което виждате зад мен. Надявам се всеки един от вас да виждам. Между 2 и 10 юли тази година 1010 ефективни интервюта след пълнолетни български граждани. Представително е за пълнолетното население изследването по метода лице в лице. Започвам с един въвеждащ въпрос. Според вас лично в каква посока се развива икономиката на България, в позитивна или негативна? Близо една трета от респондентите казва, че се развива в позитивна посока, докато 49%, малко под половината, казва, че се развива в негативна.
Тук трябва да отбележа, че когато гледахме внимателно разбивките по демографски критерии, когато видите възрастовите групи, сред най-младите нагласите са доста по-оптимистични, отколкото сред най-възрастните. Тук в тези данни има предвид едномерените, сред всички по-скоро натежава мнението на по-възрастното поколение, това, което е над 50 години. Но докато тези, които са между 18 и 29 години, категорично имат положително мнение и по-скоро са оптимисти за развитието на българската икономика. Конкретно по това, което говориха и преди мен, вие лично бихте или не бихте искали да научавате повече за българските предприемачи и успешните български компании? Виждате абсолютно категорично мнение, мнозинство от 63%, че биха искали да научават повече. И само 17% на обратното мнение. Вие лично одобрявате или не одобрявате в медиите да не се споменават имената на успешните компании? Отново огромно мнозинство. 59% не одобряват. Повтарям, 59% не одобряват и 18% единствено одобряват да остане статуквото, което е в момента, което коментираха преди мен. 39% от българите смятат, че в България може да се прави успешен бизнес за сметка на 34%. Тук отново държа да отбележа, като демографски характеристики наблюдавахме абсолютно същите симптоми, както на въпроса за на къде се развива българската икономика. Отново най-младите са доста по-позитивно настроени, отколкото най-възрастните. Според вас лично има или няма добри възможности за професионална реализация в производствени предприятия в България? Близо една трета, 32% има, 42% няма. Вие лично с кое от изброените свързвате успешното икономическо развитие на България? Данните по никакъв начин не ни учудиха, когато ги получихме. Традиционно, когато зададете подобен тип въпроси, не само за икономическо развитие на България, а и когато сме задавали в национално представителни проучвания, кои са най-големите проблеми в България, почти винаги на първите места излизат именно социалните проблеми. В този смисъл отговорите на тези въпроси са напълно логични, се вписват именно в тази теза. Повишаване на заплатите 48% пункта, казвам процентни пункта не случайно, защото тук на този въпрос имате право на повече от един верен отговор, респондентите съответно. 48% пункта или най-голямото натрупване на тези, които казват повишаване на заплати, забележете, откриване на работни места на второ място. Изграждане на нови предприятия 33%. Модерна инфраструктура, изграждане на съвременна инфраструктура. Според вас лично като цяло българският износ към други страни качествен или не е качествен като продукция? Мнозинство 52%, малко над половината казва, че е качествен, 12% само казват, че не е качествен, но тук имаме голямо натрупване, 36% на тези, които казват, че не знаят или не могат да преценят. Тук сработва и, да го кажем така, някакво патриотично чувство за това, че това, което се произвежда в България е качествено, не трябва да изненадват по никакъв начин тези данни. Вие лично познавате или не познавате български фирмени или продуктови наименования, които са успешни на световния пазар? Ето, красноречиво говорят тези данни за проблемите, които говориха преждеговорищите. Само 20% от българите познават успешни продуктови наименования на световния пазар български. По мое скромно наблюдение има много по-големи специалисти от мен около тази маса. Огромен е броя на български компании, които действително имат гигантски пробиви на световния пазар и някои от тях са лидери в своята индустрия. Вие лично кога последно сте чули за откриването на нова производствена мощност в България? 19% преди няколко години, 10% миналата година, 9% тази година, 2% този месец. Също красноречиво говорят данните.
Според вас също позитивни или негативни новини преобладават българските медии? Въпрос, който вече засегнахме. Потвърждава се напълно и от националната картина. Само 11% от хората казват, че в България доминират позитивните новини, а 3/4 от всички запитани или по друг начин казвам, от всички пълнолетни български граждани са на мнение, че в българските медии доминират негативни новини. Мисля, че данните говорят достатъчно. Аз съм сигурен, че госпожа Шулева от тук нататък може да каже много повече и като интерпретация на данните, и като това какви биха били разумните стъпки от тук нататък. Благодаря, господин Ганев. Извинявам се за закъснението, някакво недоразумение беше при мене. Но и благодаря ви за интереса, който проявявате към темата. Колегите вече са казали, че това е една инициатива, която беше поета първоначално от Германската търговска камера, но след това подкрепена от много представители на бизнеса. Една част от тях присъстват. Стопанска камера, Асоциацията на индустриалния капитал, Австрийската камера, Френската, Италианската, Румънската. Доста Търговско-промишлената палата също подкрепя идеята, така че много са бизнес-организациите, които подкрепят тази инициатива. А каква е нашата ключова цел? Да обърнем тренда и да получим някакъв баланс в представянето на новините. Както видяхте, повечето хора смятат, че преобладават само и единствено негативните новини, докато все пак в българската икономика има сериозни успехи, отчитат се ръстове, но изглежда, че развитието на българската икономика е в някакъв тип информационно затъмнение. И това мисля, че недвусмислено беше показано от социологическото проучване, което Димитър Ганев представи. Така че, до какво води това? Ами, води до това, че сутрин като се събудите и от телевизора започват да ви заливат скандали, престъпления, биографични данни на всички престъпници, включително какво казват роднините, приятелите, съседите с най-големи подробности, защото това е изключително важна информационна подробност. И цялото това нещо, което всяка сутрин тече по медиите, може да си представите по какъв начин се отразява на хората, които тръгват на работа. И разбира се, господин Ганев може да цитира и някои изказвания на интервюирани извън въпросите, които им задават и които казват, ами не, предпочитам да не гледам тези новини, а пък тези, които ги гледат, казват, ами аз какво правя в тая държава? Я по-добре да напускам. И не случайно над 1 милион хора напускат. С това аз не искам да обвинявам медиите. Тези неща, които се показват, те наистина съществуват. Въпросът обаче е, следва ли такъв огромен акцент да се постави върху тях и не следва ли да има някакъв все пак баланс в тази връзка? Член 41 на Конституцията казва, че всеки български гражданин има право на информация. Както виждате, и 63% от запитаните казват, че искат да научават имената на успешните кампании. А на практика какво се получава? В един град беше открито едно предприятие, което произвежда нещо. Нали? Показваме някой, който реже лента. И никой не научава нито как се казва това предприятие, нито кой е инвеститор в това предприятие, нито да се покажат хора, които работят или някаква част от това предприятие, какво произвежда и какви условия има. И общо взето никаква на практика съществена информация не се получава. И цялото това нещо е от размиването на границата между това какво е информация и какво е реклама. В България всяко нещо, което да кажем положително, нали, което трябва да бъде съобщено, се счита, че е реклама, която ако не се плати за нея, не може да бъде казана на глас. И всичко това нещо обаче води, както казах, до това информационно затъмнение и до сериозна демотивация. Мисля, че и не само аз, а всички, които подкрепяме тази инициатива, смятаме, че е крайно време да се осъзнаем и да си дадем сметка до какво води всичко това. Разбира се, всички тези случаи, които стават, са факти и никой не твърди, че те трябва да бъдат скривани, замазвани, укривани или нещо подобно. Но действително със сигурност може да се твърди, че няма баланс в новините
И колегите от чуждестранните камери, които подкрепят идеята, споделят, че в страните, нали, които участват в тези чуждестранни камери, навсякъде има някакъв баланс на новините и общо взето, както се отделя внимание на различни негативни неща, които се случват, защото всяка една държава се случват, точно толкова време, ако не и повече, се отделя и на неща, които са вдъхновяващи истории за успеха, които мотивират хората, за да искат да успяват и да искат да се развиват в страната, в която живеят. За съжаление, нищо подобно не се случва в нашата страна и поради тази причина нашата инициатива стартира с това социологическо проучване, което имаше за цел да покаже действително картината на нагласите в българските граждани, за това те какво са разбрали, че става в нашата държава и какво не. И от тук нататък ние смятаме да разширим действията и дейностите в тази посока. Както предполагам вече колегите са казали, в средата на ноември предвиждаме една кръгла маса, на която ще поканим всички заинтересовани страни да споделят своите мнения по този въпрос. И разбира се, бихме искали да предприемем и някакъв тип законодателна инициатива, най-малкото заради това да се промени тази неясна формулировка в медийния закон, какво е реклама и какво е информация. Защото българските граждани не могат да бъдат лишавани от информация във вида, в който в момента се случват нещата и когато говориме, дори даваме примери, един от интервюираните казва, ама кажи ми какъв пример да дам на внуците или на децата си с това нещо, което се показва по телевизията. Нали, дори някакъв успешен пример да имате, така, момент не споменава име, защото нали, това е забранено. И всичките тези анонимни в кавички герои, как и по какъв начин да въздействат и на кого. Нали, трябва да се замислим действително кому е нужно това на всеки отделен човек и на държавата ни като цяло и как бихме искали занапред да се развиваме. Аз ще спра до тук и може би колегите също ще вземат някакво отношение по тези въпроси. Разбира се, вие ако имате въпроси, ще можете да ги зададете. Колеги, заповядайте за въпроси. Да, може ли? Да, здравейте. От Дарик Радио, Елена Бейкова. Искам да попитам, може ли да обясните какво предвижда в момента закона и какво е вашето предложение, как да се промени този текст, така че да е ясен и да не ограничава медиите? Колеги, аз в момента не съм подготвена да цитирам точния член. Но има едно указание, т.е. проблема е решен чрез указание на СЕМ, а не чрез нормативен текст. В свое указание от 2013 година, ако не греша, Съвета за електронни медии обяснява на електронните медии, че няма проблем да споменават фирми и наименования, когато това има информационна стойност. Тоест, на медиите е даден един карт-бланш да го правят, но по линията на указание, а не по линията на нормативен текст. Това, сега сами разбирате, и вие работите в медии, всеки гледа да си осигури нещата, така че да не потърпеш под някаква причина. И медиите практически не се съобразяват с това указание, защото е нормално да разчит, да очакват една по-ясна норма, на която да се опрат, защото указанието не е норма. Ние ще настояваме да това указание да бъде претворено в норма, така че да няма двузначно тълкуване от страна на медиите, респективно и на регулаторния орган, защото те са зависими един от друг. Дали стана ясно? Между другото, това указание мога да ви... Ще ви го предоставим днес с пресъобщението, за да не го търсите. Точно така, да стане част от нормата. Сега госпожа Шулева спомена, че предстои да се направи един дискусионен форум, където да се включат всички заинтересовани страни. Ние се надяваме, че именно там ще се избистри, така всеки ще си каже мнението и ще се избистри някаква по-ясна идея как да изглежда
как да бъде уреден нормативно проблема. Всъщност това беше и мой въпрос. Ако може да кажете какво според вас към този момент трябва да приемеме, какво е реклама и какво е информация. И то се отнася не само за електронните, ми и за печатните медии. Защото там си по отделен закон се работи. Няма закон. Еми, точно това е което. Тя го каза и Лидия преди малко. Дефинициите не са ясни за реклама и информация. Би трябвало в класическите буквари рекламата да се смята, че е подчертаване на полезните качества на продукт или услуга. И от тук натам започва комплицирането на тази дефиниция, дали ти я сравняваш с аналогичен продукт или услуга и така подчертаваш превъзходството на твоето изделие. Проблема от една страна е нормативен. Писането на тези текстове от Закона за радио и телевизия, аз си спомня, че бяха преписани на коляно. По-старите колеги, които работят в Бродкаста, знаят, че най-хубаво работеха в българските медии, когато нямаше закон за радио и телевизията и имаше времени правила. И тогава трябва да ви кажа, че работиш всичко като часовник. От друга страна, конформистски настроените медии, пак не ги обвинявам и аз, затова, защото неясният регламент дава възможност за произвол. И в действителност, патоса на нашата енергия е да ограничим възможности за произвол. В крайна сметка, тук става въпрос за санкционен регламент. Ти, нарушавайки го, ще понесеш административно наказание, респективно съставане на акт, актосъставителя е СЕМ. Точно заради този субективизъм да не бъде възможен, е необходимо едно прецизиране на нормата. Указанието, за което говори госпожа Алашка от преди 6 години, от тогава мисля, че състава на СЕМ се е сменил 7-8 пъти. Тези хора, които в момента са СЕМ, въобще нямат и представа как е взето това решение. Така че това е. Ние не искаме никакъв отказ от свободата на медията да бъде такава каквато и е. Но в крайна сметка трябва да й дадем и гаранция, че когато тя постъпи морално и отговорно, тя няма да бъде санкционирана. Всъщност целта на тази инициатива е именно да намерим решението. Сега ви запознаваме с проблема, който ние усещаме, че го има. Ползвахме социологически методи благодарение на тренд, за да проверим дали нашето усещане не е измамно. Оказва се, че не. Аз бих помолил господин Ганев да покаже първия слайд, който отговор на въпроса според вас каква посока се развива икономиката, позитивна или негативна. Да. Нашия пиар пък междувременно ви раздаде, верно не е онлайн, но пък не може да бъде хакнато, няколко графики. Първата от тях е на Световната банка и на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, към която сме се запътили. И тя е за ръст на брутния вътрешен продукт на глава от населението по съпоставими цени. Тя показва много точно какво прави българската икономика, откакто е в Европейския съюз. Имаме над една трета ръст на БВП по съпоставими цени, не по номинал, на глава от населението. В същото време виждате какво е възприятието сред хората. Не говорим за това дали по най-добрия начин расте или по най-добрия начин се развива. Отговор, който преобладава близо 50 на 30, е, че тя върви надолу, в негативна посока. Ето е графиката, но в главите на хората тая графика е така. Следващата графика, която сме ви показали, е ръста на износа. Не само ръста и преструктурирането му. Виждате как за тези години излизат напред сектори с висока и средна добавена стойност, като електротехника, машиностроене, високотехнологични, за сметка на суровини и по-непреработени материали. Всъщност машини, апарати, това е митническата номенклатура,
Ако обедините 8-4 и 8-7, ще получите машиностроене. Това е първото перо. Второто е електротехника. България не е неразвита страна. Тя е развита индустриална страна. Това като че не се знае. Другите данни са от НСИ. Те са за средната работна заплата на старта в Европейския съюз и последните данни за последното 3 месеца. Има и графики. Виждате, че всъщност откакто с Европейския съюз средната заплата по номинал е увеличена 3 пъти. Според изследването с нея се мери успешността на икономиката. Тоест, 3 пъти е увеличена заплатата, но икономиката се развива надолу, според възприятието на хората. Тоест, ние виждаме, че проблема го има, не сме го измислили и сега търсим решение. Как точно ще се получи това решение? Очевидно, за целта е нужно да извървим пътя до края, съответните срещи, обсъждания, кръгли маси, за които госпожа Шурова каза. Не случайно на това нещо му казвам инициатива и тя е дългосрочна. Това не е работа за един ден или за едно мероприятие. Това ние сме обединени от идеята, че е един по-дългосрочен процес, защото нагласите на хората не се променят лесно. И въпросът е все пак, кому е нужно това забиване надолу непрекъснато? Кому е нужно да изваждаме само и единствено негативните неща? Кому е нужно? На някой отделен човек ли помага това или на държавата като цяло? Мисля, че е крайно време да се стреснем, да си дадем сметка какво всъщност правим и да се опитаме да намерим някакъв баланс. Защото тук не става въпрос, нали, за слагане на някакви розови очила, нали, не става дума за това, че не съществуват тези неща, които се показват. Става дума за наистина намиране на някакъв нормален баланс и за показване на успешните примери, които не липсват в страната. А такива примери има много. И това нещо хората, както виждате, не знаят за него, защото няма откъде да научат. Няма откъде да научат. Защото, пак ще кажа, успешната икономика в България е анонимна и тя е в информационно затъмнение. Тя е безименна, защото много предприятия, ето едно предприятие, примерно от Смолян, което произвежда пластмасови детайли за автомобили и изнася всичките тези детайли за Съединените щати. Ами те нямат нужда от реклама по телевизията, защото това не е продукт, който един човек ще отиде да си купи по магазина. Но за това, че примерно това предприятие е създадено от нула, за това, че в него работят 300 души, за това, че той е лидер в дейността си и изнася цялата си продукция за Съединените щати, никой не научава. Нали? Аз дам само един пример. Те са много такива примери. И, примерно, в производство на велосипеди сме лидери и толкова успешни предприятия, какви ли не, но никой нищо не знае. Или ако случайно по някаква причина се появи някаква информация, тя е анонимна. И когато е анонимна, в главите на хората абсолютно нищо не остава. Нещо някъде си се случило. Нали, това не е информация, която член 41 на Конституцията гарантира на всеки български гражданин. На практика българските граждани са лишени от информация и не случайно 63% от българите биха искали да научават повече за успешни български предприятия и предприемачи. Това, което проучването каза, не е случайно. Пак аз ще се включа. Тук въпроса бих го разделила на две. Едната гледна точка е, че всъщност медиите не се притесняват да споменават фирми и наименования, когато става въпрос за негативна информация. Тоест, ако има трудова злополука, ако има някаква некачествена партида на някаква стока, тогава медиите много лесно, някакси безпроблемно споменават.
Само напомням, че в Закона за радио и телевизия пък изрично е забранена антирекламата. Обаче това, значи има едно двойно, един двоен стандарт при тълкованията. Кое е реклама, кое е антиреклама? Кое може да се споменава, кое не може да се споменава? Това е едната страна на твоя въпрос, Натали. А втората страна... Да. Така е. Ето, за това съобразяване става въпрос. Втората страна на твоя въпрос, извинявай, че на ти, но втората страна е свързана с реалното лишаване на това, което и госпожа Шулева каза преди малко, затъмнението, лишаването на гражданите от адекватна информация. И аз тук ще дам един много такъв релевантен според мен пример. Преди няколко години в всички електронни медии гръмнаха водеща новина за пожар в столичен мол. Точка. Уважаемия зрител, ако в този час на деня е имал някой свой близък, който е тръгнал на пазар, не е информиран кой мол точно гори, нали, вие представете си това, що за масова психоза може да се получи в един момент. Добре, че ние българите сме доста устойчиви психически на лоши новини вече, тренирани сме. Друг пример. Една също национална телевизия преди няколко години направи изследване по собствена инициатива за качеството на киселото мляко, т.е. колко от предлаганите на пазара продукти отговарят на БДС стандарта за съдържание на млечно-кисела бактерия и колко са изкуствени с различни други добавки. И проучването на въпросната медия показа, че от изследваните от тях кисели млека само един единствен продукт отговаря на изискванията. Обаче продуктът отново е безименен. Тоест, давам тези примери, защото очевидно и потребителя е силен, освен производителя или добрия инвеститор, както той е засегнат да покаже името и възможностите си, по същия начин и потребителя е засегнат негативно и не може да се ориентира адекватно в информацията, която му се поднася. Тоест, това е една куха информация, една безадресна информация, с която буквално се запълват информационни блокове, но това до нищо не води в крайна сметка. Не знам дали успях да отговоря на въпроса ти, но ами как ще бъде решен? Тук наистина ще се търси така, мнението на всички засегнати страни. Господин Радев иска да... Аз само бих добавил това, че отговорните менеджери на българските компании си дават сметка, че медийната среда в България е достатъчно агресивна. И на въпроса ви дали бизнесът може да носи отговорност за тогава, когато основателно попадне в негативна комуникация за нещо причинено от корпорацията или продукта, който тя е произвела, ние носим тази отговорност, вярвайте ми. Въпросът е, че точно там отново липсва яснота на регламента. И аз и колегата Велев сме взимали позиция по безумния спор, че деликта в гражданското право, който може да възникне следствие на публикация, като той е квалифициран случай, се отнася единствено за физическо лице. Оказва се, че компанията не може да преживее и да претърпи вреди и щети, защото нямала душа. Представете ли си колко ни е модерно законодателството? И ти си писал по тези неща. И тогава в действителност компанията почва да се занимава с неща, които категорично не отговарят на дефиницията за добре работещ стопански субект. Да, най-важното е, най-добре е да не го предпоставиш, но само от тази седмица, вчера или онзи ден излезе медия с заглавие лекарства за стомах причиняват рак. И отдолу, нали, е написано, че май това не е точно така. Онези, които спират до заглавието, Костна. И най-важното е, че тази компания е абсолютно безсилна да се защити.
Някакви други въпроси да имате? Аз пропуснах един много важен аспект, пак така от гледна точка на информация и на обществен интерес. Напоследък се наблюдава и следния феномен. Много компании започват редица техни собствени кампании по корпоративната социална отговорност, поемайки ангажимент за спонсориране на било на спортни състезания, отбори или на културни мероприятия, като медиите отказват да споменат имената на тези компании, които са направили нещо добро за обществото. Защото, видите ли, това също било реклама. На практика се дават пари именно в обществен интерес, чрез корпоративната социална отговорност, но компаниите, които го правят, задължително трябва да бъдат анонимни. Нали, това също е един въпрос, който много от членовете, нали, на организациите, които подкрепят тази инициатива, адресират и казват дали това нещо ще стимулира компаниите да развиват своята корпоративна социална отговорност или срещайки такъв отпор и налагайки анонимността на тези инициативи, няма да ги откажат от това нещо, което правят в интерес на обществото и на всички хора, които живеем в нашата страна. Мисля, че инициативата заслужава подкрепа, защото всички ние имаме и деца, някои от нас и внуци, на които все пак трябва да дадем добри примери. И те не липсват, важно е все пак да ги покажем на хората и да се опитаме, примерно след известно време, да помолим Тренд пак да направят едно социологическо проучване и се надяваме с всички усилия, които ще положим от тук нататък за тази инициатива, да можем да постигнем някаква промяна в нагласите на хората и все повече хора да смятат, че могат заедно да успеят в България. Това не случайно е надслова на нашата инициатива, за да успеем в България. Така че се надявам и на вашето благоразположение по отношение на отразяване на тази инициатива. Ако няма други въпроси или мнения, да... заповядайте. Здравейте, казвам се Мила Ненова, директор съм на Конфиндустрия България, Сдружение на италианското предприемачество и една от двустранните камери, които подкрепят тази инициатива. Много накратко да ви кажа защо и ние се включваме. Конфиндустрия представлява около 250 фирми във всички сектори, основно с италианско участие. Това са инвеститори, че чувстват прекрасно в България, но в последните години проблема с липсата на работна ръка се оказва един сериозен проблем и фирми затварят, а други не инвестират в България. Тоест потенциалния растеж го губим. Но това, което е истински важно, че хората, младите хора в България наистина нямат идея какво означава да работиш в едно съвременно предприятие. Не са виждали, няма къде да видят. И живеят с идеите на своите родители от преди 50 години какво представляват. Няма как да развиваме икономика, ако хората не знаят реалната алтернатива, ако образованието не е съответно. И отделни инициативи, които правим на отворени врати, за да могат групи деца да влезат в фабриките, да видят, за да си се представят своята бъдеща кариера в тях, не е достатъчно. И без инициативи от този род, и без всички хора да познават добрите примери, да си дават сметка, че в България има много реални, добри, развиващи се предприятия, в които те могат да работят, да получат удовлетворение от своя труд и едно достойно заплащане, младите хора ще продължат да напускат, защото негативните новини е това, което създава общото усещане, така че ние всички считаме, че и това трябва да се направи, за да можем да задържим младите хора в България. За съжаление, вече не само младите хора напускат страната, а няма защо да го допускаме. Ако няма други въпроси, или имате още нещо? Попитам още нещо, ако може. Казахте, че тази инструкция на СЕМ е с такъв инструктивен характер, нали? Обаче въпреки това се налагат санкции. Имате ли информация колко и какви санкции са наложените медии, за какви суми става на въпрос? Защото знаем, че медиите явно наистина
наистина не пускат новини. Може би става въпрос за много сериозни суми. Не знам. Вижте, такава информация ние не можем да предоставим, защото нямаме, ние въобще нямаме такава информация. По-скоро медиите, ако са имали такива санкции, не знам, но има медии в България, които съобщават имената, и то всекидневно, и показват доста успешни примери, говоря за телевизии, и които по никакъв начин не са санкционирани. Тоест, това неясно, този неясен текст в закона дава основание на тези, които така им изнася, ако трябва да кажа, да го тълкуват по начина, по който са решили, и едва ли са носили санкция, ако са споменали имена, защото тези медии, които аз имам в предвид, до сега не са били санкционирани за това, че всеки Божи ден съобщават имената както на компаниите, така и на предприемачите, които работят в тях. Така че наистина тук става въпрос за една формулировка, която трябва да бъде достатъчно дефинитивна, за да даде разграничение между това, кое е информация и кое е реклама. И от тук нататък надяваме се все пак да се постигне някакъв баланс в новините и в предаванията, защото вие виждате, че в последните години сериозни икономически предавания в телевизиите липсват. И това също е една от причините хората да имат подобни нагласи, каквито проучването показа. Други въпроси? Мнения? Ако не, благодаря ви още веднъж за участието. Данните са качени вече на сайта на Тренд, така че оттам също може да ги видите. Благодаря ви аз.